Здравейте, скъпи приятели! Първо, хиляди извинения, че се наложи да прекратим за няколко седмици излъчването на нашата рубрика. Твърде много ангажименти имахме по издаването на последния брой, съставянето на годишния автокаталог, автомобилна годината, какво ли не. Затова просто нямахме възможност да отговорим на всички ваши въпроси. Те пък от друга страна и не бяха така многобройни, както в разгара на шампионата, когато първенството приключи, обикновено интересът към конкретните събития намалява, така че сега ще имаме време за някои по-общи, по-технически въпроси, но нека първо да хвърлим поглед към онези, които следяха развоя на събитията през последните седмици. Първи от тях е на Илия Велев, който се интересува от това защо Мартин Уитмарш започна да търси място на Серхио Перес във Форс Индия и в Лотос. Как можем да си обясним тази постъпка на фона на характерната за Формула 1 атмосфера? И вторият му въпрос е свързан с действията на Рон Денис, който се опитвал да попречи за преминаването на Хамилтън в Мерцедес. Първо по въпроса за Перес. Очевидно е, че в Макларън изпитват сериозни огризения за това, че през този шампионат не успяха да предоставят на Серхио Перес достатъчно добър автомобил, с който той да изяви таланта си в пълна степен. Те са разочаровани от него като състезател, вероятно са очаквали повече от една страна. От друга страна обаче, когато един автомобил не е добър, с него много трудно и най-добрият пилот във Формула 1 може да изяви себе си. А тогава, когато става дума да е за един сравнително млад състезател, какъвто е случая с Перес, мисля, че решението им беше малко прибързано. Вероятно, те самите осъзнават, че не беше съвсем коректно към него, защото в крайна сметка, отивайки веднъж до един топ тим, един състезател, губейки позицията си в него, много трудно след това отново ще намери място в друг състезателен отбор на много високо ниво. И в тази връзка Мартин Уитмарш е търсил възможности за това поне да гарантират мястото на Серхио Перес в Формула 1. Много е интересна ситуацията в Макларън в момента. Аз бях на много така тясно ограничени като брой присъстващи хора, срещи и с Мартин Уитмарш, и с пилотите на Макларън в Абу Даби, както и с Сам Майкъл. Ситуацията е крайно любопитна от гледна точка на техния избор на пилоти за следващата година. Дженсън Бътън окей, като ветеран, който ще трябва да развива и да носи информация за колата, и до него младият Магнусен, като бях много любопитен да чуя анализа на Мартин Уитмарш за това как в Формула 1 пилотите в момента са значително по-талантливи от тези, които се състезават в GP2, например. Водени от тази логика, от тези наблюдения, в Макларън предпочетоха Магнусен. Интересен избор, и пак казвам, чисто морално погледнато, наистина имаха известни задължения към Перес. И смятам, че са били в така добра позиция да защитят неговата бъдеща роля в пилот, като пилот в Формула 1, в Форс Индия, предвид връзките, които те имат като доставчик на скоростни кутии от следващата година, като доставчик на един куп компоненти за автомобилите на Форс Индия. Трудно наистина един пилот с автомобил, който както тази година Макларън не стоеше добре на пистата, би могъл да изяви себе си, а пък те имат много ясна информация за това точно какво се случваше, в кои състезания, как точно се развиваха конкретните начини за настройване на болида. Но това, което знам със сигурност, е, че ситуацията се развила след състезанието в Абу Даби и че причина всъщност за освобождането на Перес е един много внимателен, детайлен анализ на обиколките на Перес, особено в състезанието в Абу Даби. Типовете гуми, буквално изоставането му спрямо темпото на Бътън в ключови моменти от състезанието, тогава, което той бил с по-нови гуми в сравнение с Бътън.
Просто в Макларан са анализирали и са забелязали у Перес нещо, за което от Ферари миналата година под сурдинка, така се споменаваше като причина за това те да не ангажират мексиканеца, а именно непостоянството. Значи много внимателен анализ на разликите от десета от секундата в хода на преварата, специално в Абу Даби, е в основата на крайното решение за освобождаването. Но това знам просто като така съвсем вътрешна информация от отбора и смятам, че е много интересна. Що се отнася до действията на Рон Денис и трансфера на Хамилтън в Мерцедес миналата година, да, убеден съм, че Рон Денис се опитвал да попречи за преминаването на Льюис Хамилтън в Мерцедес. Първо, защото губи един пилот, върху който той лично е вложил изключително много енергия, изключително много усилия за изграждането му като състезател, като човек дори, от една страна, а друга страна, защото този изключително силен пилот отива при конкурентен тим. Така че, вероятно, в следващите години, в някои от хубавите биографични книги, ще научим още детайли за това точно как са се случили преговорите между Хамилтън и Уит Марш от една страна, между Ники Лауда и Хамилтън от друга страна, това качване на Хамилтън в камиона на Бърни по време на Белгийската гран-при, където той е получил изключителни уверения, включително от шефа на Формула 1, че вероятно бъдещето на отбора на Мерцедес е доста добро за него, той би могъл да се изяви. Много-много детайли има в цялата тази история, а Рон Денис и предвид неговото собствено усещане за мястото му в света и в Формула 1, съм убеден, че никога няма да загуби без бой един такъв състезател като Хамилтън. Пак казвам, много интересна е тази история, любопитно е, че чак сега излиза. И съм абсолютно склонен да имам пълно доверие в нея. Така, още един въпрос, който така вече с малко не съвсем актуална тематика. Кой пилот в кой отбор ще кара? Желязко Гогов се интересува. Смятам, че това в много голяма степен вече е ясно. След подписването на Малдонадо с Лотус остават, разбира се, още няколко позиции да се доизяснят, но големият пъзъл всяка се нареди. Естествено, че преминаването на Малдонадо в Лотус също буди много коментари. Мисля, че това е големия шанс и на Малдонадо да се покаже като пилот. Сега факта, че Нико Хюлкенберг е все още ключовата фигура, която трябва да реши разпределението на местата в Заубер, в Форс Индия, че не успя да намери място в отбора на Лотус, също е широко коментиран. За съжаление, световната икономическата ситуация в Формула 1 е такава, че отборите се нуждаят от парите на своите пилоти, на техните спонсори. Самия Гружан също е в Лотус благодарение на прекрасните си отношения с Тотал. Така че не бива да се преекспонира обаче и ангажирането на един пилот единствено и само заради спонсорите му. Смятам, че в Лотус вярват, че с ангажирането на Малдонадо имат шанс да постигнат ни много добри резултати през следващата година. Таланта на Малдонадо за мен още е нешлифован. Има начини, по които един толкова опитен отбор като този в Енстън да направи от него пилот с една идея по-добър от този, който в момента представлява пастор Малдонадо. Сега какъв талант има, колко той ще бъде развит, предстои наистина да видим. Още един въпрос, свързан с Лотус и трансферите в този отбор. Той е на Тодор Тодоров, който пък се интересува защо постъпва екипа на Лотус с своя водещ пилот, има се предвид Кими Райконен, по този начин, защо не му платиха заплатата. Причината е в това, че те просто нямат ресурс, с който да платят заплатата и на Кими Райконен и да развият достатъчно добре колата си, поне според мнението на Кими за следващата година. В това е всъщност
ключа към напускането на Кими. Аз го гледах и на Монца много отблизо в изказванията му и след това в Абу Даби за това, което се случва в отбора. Още тогава им беше ясно, че той със сигурност няма да кара в последните две състезания, още когато не дойде в четвъртък на пистата. Просто, за съжаление, чисто бизнес делата на собственика на отбора на Лотус не протекоха така гладко и така планирано, както беше в началото на годината. Квантум, този форум финансов, който трябваше да влезе като съдружник в отбора на Лотус, да даде едни много сериозни средства. Преди това този фонд се казваше Infinity. Просто там е една много неясна собственост. Има част от собствениците на това финансово сдружение, тази финансова организация, които са следствени и съдени в Великобритания. Много е наясна просто картината от гледна точка на пари в Лотос. От друга страна, това, което продължава да ме потриса в изказванията, особено на Ерик Болие, на прекия шеф на отбора, е абсолютното късогледство, което се демонстрира по отношение на развитието на Формула 1 и на това защо в отбор като Лотус, който печели победи, който е в толкова високо поставен в иерархията на Формула 1, няма пари. Ами няма пари, защото гледаемостта към спорта в световен мащаб колосално спада. Просто продажбата на телевизионните права само в платени телевизии води до гигантски отлив на зрителска аудитория, плюс развитието на шампионата, доминиран тази година от един пилот и от един отбор във втората половина на шампионата. Това води до страхотен отлив на интереса, не само в България, но навсякъде. Аз мисля, че споменах по време на една от предишните ни срещи за положението в Италия. Аз си говорих с Поло Далесио, който ми разказваше как от 5-6 милиона средна гледаемост на състезанията по Рай миналата година, тази година по платение Sky Italia зрителите са около 1 милион. В Великобритания, когато излъчват BBC, състезанията са наблюдавани доста добре от зрителите, но когато е само Sky, половин милион, това са нищожно количество зрители за Великобритания. Дори в Германия има спад на зрителски интерес, където RTL все пак е ефирна телевизия и така нататък. Китай загуба на 26 милиона зрители всеки уикенд. И когато Болие беше попитан още на тестовете тази година, ставаше дума за това, че пък от F1 отидоха в Канал Плюс във Франция телевизионните права, когато го попитаха така колеги, аз бяхме няколко души и говорихме с Болие как ще се реагира, как ще намерят спонсор в Лотус, който да сложи големите, хубави, красиви надписи върху автомобилите си, те да носят пари на отборите. Как тези спонсори, да, биха могли да бъдат намерени при положение, че гледаемостта в света спада, той каза, че това не било проблем. Да, не е проблем, но на времето отборите имаха изискване всичко да бъде в ефирни телевизии, тези имаха по-малко пари от Бърни. Сега Бърни им каза, окей, ще ви дам повече пари, обаче вие не се интересувате повече от това, къде аз предавам телевизионните права. Така че картината е много сложна. И Лотус е една от най-така големите жертви на това, което се случва с управлението на спорта, специално в тази сфера. Всичко това е свързано и с пилотите, и с престането на автомобила на пистата и мисля, че ще продължим да го коментираме и през следващата година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с друга част от вашите последни въпроси.